Аз съм Мартин Карбовски. Един от най-ретиговите ни хора в момента е в студиото. И аз днес първо ще ви благодаря и второ ще няма дори да ви моля за някакви помощи. Ако ви хареса това, което виждате, поканете още един човек в Patreon. Поканете още един човек в Patreon. Ваш приятел, просто разкажете, препоръчайте ни. Така започвам днеска, защото това е нашето явно важно място, откъдето ние хлеб ядем, както се казва. При мен, разбира се, вие знаете, е полковник Николай Марков. Здравей, добър вечер. Привет. Онова, което исках аз да го питам първо, идва от нашата обява. И нашата обява е такава, че на кой политик бихте дали да ви нахрани котката? Аз имам някакви приключения с котки на последните години и затова се замислих колко отговорна работа е тая и как някои котки са много дебели, други са изпостелени, трети трябва да се кастрират, нали, тия неща. Имаш ли котка? Да. Имаш котка? А наистина да опитаме позитивно. А сети се за плеядата политици в нашия живот, нали? На кого би дал да ти нахрани котката? Доверие. Тук говорим за доверие, нали, ако си на море. Не знам кой ти гледа котката като теня. Ами, да кажем на този странен въпрос, бих дал такъв релевантен отговор. Да. Бих я дал на Рудан Цонев да я нахрани. Защото? Преди една година нашата фирма започна да изплаща едно помещение, което смятаме вече наистина да направим студио, защото до сега имахме леки колебания. По този повод търсим партньори и рекламодатели. Имаме вече първите партньори. Това е Булклима ЕООД, официален вносител на климатици General Fujitsu. Именно климатиците на General Fujitsu монтирахме в студиото, за да може на гостите да им е хладно през лятото и топло през зимата. Това е телевизионно студио. Освен това, тук трябва да е тихо. Не е трудно човек да мечтае. След някой друг ден ще дойдем тук, ще пустим климатиците, ще поканим гостите, посланици, политици, всякакви други, нали, много важни хора и, разбира се, вас. Защото без вас, както казва Лина Иванова, без публиката нищо не може да се случи. А ние за една година го докарахме до климатици. Благодарим на всички, които се ангажираха с нашия малък стартъп без помощта на държавата. Напротив, с помощта на приятели и рекламодатели. Благодарим Булклима, защото те ни помагат да изградим студиото. На кого би дал да ти нахрани котката? Доверие. Тук говорим за доверие, нали, ако си на море. Не знам кой ти гледа котката като теня. Ами, да кажем на този странен въпрос, бих дал такъв релевантен отговор. Да. Бих я дал на Рудан Цонев да я нахрани. Защото? Ами, защото има възможности да я нахрани добре. Смятам, че има синодален профил. Скоро го видях. Стиман със Светия Синод и господин Певски, хареса ми, означава, че има вътрешен живот. Вероятно и подреден човек, след като прави бюджета вече 20-30 години. Предполагам, че може да нахрани една котка прецизно. Щом тогава разчита на него толкова години и време, мисля, че... Да, за едно хранене може да се доверим. Обичам неговата така тиха ирония и това, което... И той се шегува, между другото, много често, но и аз трудно го хващам. Поканих днеска полковник Марков поради една проста и красива причина. Нещо се случва в държавата и никой не забравя, че се случва. Нещо става зад кулисите ли, публиката седи, какво гледа публиката и какво се случва всъщност. Ако се направим на приказни герои или разказваме приказка, как ще ни го обясниш? Защото няма вълнение, има черен петък, има задръстване на коловръстното. Цялото коловръстно на Бойко Борисов е задръстено, защото всичкото София се опитва да стигне до Ринг Мола, за да може там да си купи кремвиш. Това е някакъв кошмар за мен.
Но какво виждаме ние, а какво се случва? Да започнем малко по-общо. Ами трябва да си го представим ли като приказки от Шарл Перо, или да кажем някаква мистика като игра на тронове. Ага. Да. Аз мисля, че се случва второто. Какъв е трона? Железен. Железен. Железният трон, да. Той винаги, полковника, бяга си много хубави метафори, които аз много бавно, по-трудно влизам. Не, това е филма, така, да, така там се казва. Трона е от мечове, нали така? Да, той се казва Железният трон. Най-особеното в това, което ми харесва във филма Игра на тронове, е, че по едно време убиха това, което мислех, че е главен герой. Те втора серия го са всякога. И тук така. И при нас. И във българска политика е така. Да. Добре. Да опитам да започнем отдалеч. Имам класация на най-избягваната дума от медиите. Можем ли да се опиташ да я дефинираш ти? Да ти си говорим все пак. Аз няколко пъти обръщам с него на вие. Коя е най-избягваната дума според тебе в медиите? Като дума не мога да кажа. Може би вие правите по-добър мониторинг на медиите, отколкото аз не съм специалист по медии. Мога да предложа тогава? Да, да, предложете. Предложете. Аз предлагам думата чекмедже. Думата чекмедже изчезна. Вече не се казва чикмедже, търси се нова дума за чикмедже, защото старата турска дума се свързва с нещо, което просто изчезна. Пуф! Стана нещо такова. Ами вижте, аз забелязвам, че отскоро, когато се каже нещо за господин Борисов, с цялото неуважение на студиото към него, много реактивни стават Демократична България хората и започват да казват дайте доказателства. Тоест вече не ги иска господин Борис доказателствата, нито прокуратурата ги иска Демократична България. С други думи, когато имаме такава сглобка и тя е действителна, тя е автентична, тя е жива, тя е истина. Нормално е да тази сглобка, която доскоро говореше само за чекмеджетата, всъщност тази част от политическото пространство, да направи така, че това вече да не е тема на обществен разговор и да не се говори, защото в крайна сметка всеки развит болт от сглобката води до раздрънчаване. Ама това вече клеяса ли тази сглобка? Защото в един момент виж какво се получи. Те я направиха уж за малко, уж след избор чаха се разпаднат, уж имаха два вота на недоверие. Личи си как се рекетират, дори според мен Борисов и Певски им се подиграват, но това продължава да върви, то почва да клясва и да се споява. Вижте, всичко, което видяхме, беше плод на това, че не бяха разделени потоците с пари и сумите, разбира се, които трябва да се усвоят, те са 250 милиона на година. Говориме тези официалните пари, които заминават в офшорки и минават през разпределението на бюджета по различни направления. Още един път за журналисти да го обясниш. Ако имаме бюджет, да, той е като една кофа. И в тази кофа има леки пробиви. Ти твориш, че 250 милиона от всички от тия милиарди, които се наричат наш бюджет, върват в страни. Те отиват явно в офшорни сметки. Държавни на наши политици. От бюджета държавни. Да, да, през разни. Ето тази схема, която скоро изтече, заради която един замминистър е с охрана, знаете, и сега 7-8 полицая го пазят. Така. То е заради това, че трябва едни 20 фирми да си разделят едни 200 милиона. Да. По същата схема се дели и държавния бюджет. Нямаме държавен бюджет и не бихме имали, ако това не беше разделено, договорено. До сега те не бяха се договорили за кой, какво и колко. На какъв принцип, разбира се, това ще се раздели. Обръчите от фирми, съответно, да, които всички знаем, че те също от около всички политици не бяха настанени така както трябва. Да. И съответно се вече това се политизира. Казва се, Асен Василев е лош министър, няма достатъчно събираемост и така почва от глупостите. Да. Всичко това тече, докато се разберат. Всъщност това е печелен на време, за да могат да седнат и да се разберат в крайна сметка. Това означава, че има и разговор пред медиите. Василев е лош министър, а има друг. Виж какво, два моята фирма трябва да вземе да, това. Да, да, точно така. А те знаят ли... Нали ти идоха да променят нещата, защото ще продължават промяната, а те всъщност седнаха на масата. Да, но те казаха, че променят отвътре. Тоест, те са като хора, които ще се внедрят във врага и ще го превземат отвътре. Нещо като старата средновековна традиция да превземеш крепост отвътре. Да. И те са такива. Всъщност, те се борят за доброто, като влизат в крепостта на злото.
Така го обясниха поне. Значи върват два паралелни разговора, те спричат на две караници. Да. Ние просто за едната не чуваме. Да. А колко информация... Значи ние виждаме, те се сбиват за това. В един момент изкочи Нефтохим. Дай да видим това как така стана. Докато се караха за бюджет или се караха като когато изкочи Нефтохим? Не. Не. Бюджетът си е бюджет. Да. Другото си е друго. Просто няма връзка между двете. Така. За бюджета този разговор, който се води, той се води много отдавна. И не е свързан с глобката. Така си стоят нещата в България от много години. Да. Дори два или три пъти съм присъствал лично на такива разговори в контекста на моята работа, която съм имал преди. Това е един поток, от който ако съм политик, бих могъл да се договоря за едни пари към моите фирми. Ма не да се договорите, те си ваши. Какво значи да се договорите? Вие, щом сте парите на масата, държавни. Няма, не са държавни. Държавата, тези пари са за усвояване. Това са пари, които трябва да отидат за потреба на благосостоянието на българската нация и държава. Да. Само, че за да се случи това благосостояние на нация и държавата, някой трябва да свърши работата. Може да го свърши Румен Гайтански, примерно Вълка или друг, нали? Просто трябва да ни обслужат, за да бъдем обслужени. И след като ни обслужат, още даже преди да ни обслужат, да. Една част, две трети от тези пари заминават към офшорни зони. Това е порцията бюджет, годишните пари на държавата, две трети. Две трети. Две трети. Да. Много бе. Така е. По времето преди, до времето на царя бяха 50%. А сега 75%. Сега са две трети, да. Това, кой го знае? Ами всички го знаят. И от Европейската централна банка го знаят, Европейската комисия го знае, БНБ го знае. Американците знаят. Абсолютно. Поименно ги знаят даже. Да. Да, знаят и 4 000 фирми, кои са на офшорни зони базирани. Знаят кои са лицата, които стоят за тия фирми. И аз ги знам. В смисъл не е нещо тайна, което трябва да се прави. Абсолютно всичко се знае, всичко е ясно. Въпросът е, че никой няма желание да започнем от някъде. Няма такова желание. Нито от американските ни партньори, нито от европейските ни партньори. Ако някой постави въпроса да почнем от някъде, казва, ти си путинист и с това приключва всичко. Да. Добре, тогава трябва да преименува името на партията Продължаваме промяната, прекратяваме промяната, защото това, което аз мога да кажа и което виждаме, че имаше една маса с една баница, тя се далеше между някакви хора. В един момент дойдоха ни хора, казаха, ние ще им забраним, на тия ще ги арестуваме да не ядат повече баница. Да. И в име те седнаха и се започна едно какво? Ама такива са правилата. Вижте, в покера има правила. Вие като седнете на масата, колкото и да сте настроен прогресивно към тази игра, никой няма ви позволи да промените играта само защото сте вие. Да. Просто има си правила. Те са установени и тези правила в смисъл те имат доказано свойство устойчивост. Да. Мисля, че са почти вече. Ами като ваксините, доказали са своята ефективност. Да. Това е интересно, не знам дали сега се шегуваш. Не, се шегувам абсолютно, е така. Казвам ви сериозно. Не може да се появи някой, който е лек бълък, който е идиот и мечтател и да каже, не бе, аре стига стияли от тази баница, дайте да направим държавата такава, по-добра, се погрижим за майките, за демографията, може. За училищата. Ама тези пари, които ги делят, също са за това, което казвате. Те са за майките, за инвалидите. Уж. За... Не уж, за нали, тях. Две трети се махат. Ама те, разбира се, те може да изчезнат всичките въпроса, че за тия направления. Ние помагаме социално слабите и всичко, което става, то е с добро намерение. Бюджетните пари, знаете, че те са по пера. Разпределени са и така нататък. Да. Вече колко ще стигнат до някъде е съвсем друга тема. Мисля, че това не е вече... И затова е втория разговор, за да може да се разберем колко да откраднем от това перо. То всички по-равно крадат. Ама ние с тебе по-равно крадат. Да. Определя се процента, примерно две трети ще откраднем всички, защото, ако си спомняте едно време, като бяхме деца, и примерно някои не пушат, други пушат, пробват. Момчета говорим, да. Тогава мъж компания, мъжки, голяма работа, 12-13 годишни, да. Примерно. И ако тия, които пушат, нали, са по-големи мъже, отколкото другите, които не пушат, обаче ни караха да си дръпнем от цигарата, за да не кажем да не ги издадем, нали, поне един път. Спомням си, да. В случая... Всички да миришат. Нали? Да. И сега същото. Просто всички трябва да откраднат определен процент, защото после ще кажат този откран по-малко, другия повече. Тоест, ако има Велчова завера, тя е справедлива от гледна точка на процента, който трябва да се усвои. Значи на фона на цялото това карба, която излиза по телевизията между партийни лидери, те си имат едни разговори. Не ги ли е страх, че някой може да ги запише на тия разговори? Не. Къде се провеждат тия разговори? Не, те се провеждат само между партийните лидери. Никой друг не участва. Всички накупли са заедно? Да. Всички накупли са заедно? Да. Чакай, кой представлява ДПС на това нещо? Едва ли отива самия Доган да се изглежда? Значи
ДПС, те си, в смисъл, там нещата са най-ясни от всички. Да, там най-подредено са. Да, при ГЕРБ нещата са долу-горе пак така подредени. Да. Всички, единствено неподреденото е ППДВ. И затова те малко се дърпаха. Василев игра ролята на ощипа на девойка, така, така, така. Докато се нагласят. Кирил експлоатира няколко теми, за да може да каже, вижте, ние сме хора, все пак. Да. И така, така, че което служи публиката, онова, което е в публично пространство, което вие го наричате медийни, там каквото го наричате, и онова, което всъщност се случва, това са две различни платформи. Mm-hmm. Има димна завеса, която е медийното пространство, което ние всички пишеме, караме се, кое е несправедливо, кое не, така е, като агитки, които крешат да победи техния точно отбор. Така, да. А всъщност отборите се разбрали. Черното. В процес на разбиране, нали? Те не бяха процес се разбрали. Те не са непрекъснато разбрани. Сега вече се разбраха за националната кражба. За националната кражба. За националната наречена бюджет. Да. Така. А колко човека крадат от баницата? Да ги видим. Колко партии? Защото, примерно, Костадинов на тази маса ли? Да, абсолютно. Как? Не си сигурен. Не, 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 не. Няма такива. Не може. Всички са. Не може, не може. И Корнелия. Това, което наричаме опозиция. Значи, вижте, опозиция. Тези, които са на парламентарната трапеза, присъстват по един или друг начин на масата. По-скоро тези, които правят бюджета, не, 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 са ПП, присъстват... ГЕРБ, ДПС, това са три партии. Вижте, те не могат да го правят без опозиция. Опозицията е част от тяхното облекло. Разберете го, в България нещата, ние имаме представителна демокрация, което означава, че не може без опозиция, а опозицията също се храни. Вие как мислите? На колко причета се дари баницата? На колкото са парламентарните партии? 7. Ми, ако са 7 сега, значи... И Слави Трифонов. Ами той участва, да. Да. В някакви измерения, да. Ти казва, че всички взимат по-равно. Слави, не, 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 по-равно. Няма не такова нещо. Съм казал подобно нещо. По-равно няма. Това е вече, ако бяхме построили комунизма, ще стане така. Ние не можахме да го построим и вече не е по-равно. Добре, кой взима най-много от тази баница сега в момента? Ами този, който има най-много права да взима. Има стълбове на демокрацията. Да. Те са ДПС и ГЕРБ. Така. Това са двете масонски колони от двете страни на храма. Те взимат най-много от, парче, от тая баница. Да. Половината? Ами, зависи вече от представителството, което е, но може да вземат и повече от половината. Зависи. Те, може би по браншове взимат тук повече някой, тук по-малко, не е във всеки. По пера. Не е една баница, да кажете. Значи, не забравяйте все пак, че обаче всички тези партии, които са вътре, имат и... да кажем, перспективи за развитие. Всеки иска повече, отколкото му се полага. Да. И там започват вече кризите, в които трябва време за договаряне. Но не дайте изключва опозицията от масата, защото ако опозицията стане от масата и излезе от парламента, няма да се делим баницата. А както виждате, те не излизат от парламента. Изключвам я, защото аз симпатизирам на опозицията, търся възможност за повече си... опозиция. Ама, и не мога да повярвам и не искам да повярвам, че аз смятам, че тези, които са на власт, те делят баницата. Да. Тия, които се, дори да се опитват да вземат нещо, но тях не им дават. Добре, така ви харесва, вероятно. Ами, така е, пожелателно мислим. Да, да. Аз нямам нищо против така да ви харесва. Но да кажем, че аз съм малко по-радикален. Да кажем, по-скептичен за това, че има честни хора в парламент. По-евроскептичен. Да. Не, тук не става въпрос за честен и нечестен. По принцип, човешкото същество не е честно. То е лъжливо, крадливо и ред други неща. Говориме като същност. Но когато става въпрос за политика в мафиотизирана държава, mm-hmm. значи тук трябва да говорим за система, която е много стройна. Тя е престъпна система. Ние не живеем в Германия, за да говорим за политическа система, която прави нещо. Да. Не, ние говорим за една силно метастазирала от престъпност държава, която има свои правила, както примерно в Коза Ностра правилата не са законите на Италия. Да. Имат си собствени правила. И който не спазва тия правила, просто няма да бъде следващо, не го чака добро бъдеще. Добрата опозиция е тази, която е добра опозиция. Тя се отглежда. Ако не си добра опозиция, обикновено те приключват. Как? По всякакви начини. Не си в парламента. Няма да си в парламент със сигурност. Но може и по-лошо да ти се случи. Това не е най-лошото, което може да ти се случи. Mm-hmm. Аз твърдя, че казвам, че е така. Не обреквам никой. Знам, че те не могат да се държат по друг начин, да искат. Просто не могат да се държат по друг начин. Тази система кога е създадена след 90-та година?
кога е, кой я създаде и кога я създаде. Така. И елате на... Щом гласуваха за вас, елате тук и вие ще участвате в разпределение. Аз мисля, че устойчиво се създаде по време на тройната коалиция. Така ли? Да. Тук спокойно, тихо се поразбраха. Господин Костов имаше такива особености. Особено. Такива специфични. И не можеше да работи добре с хора. Да. И тогава малко се объркаха нещата. В този период. До 2001 година. Но след това с идването на царя и особено с тройната коалиция, нещата се подредиха. Да. Самият цар знаеше, че се подреждат нещата. Ами, той не можеше да ги подреди. Просто не беше готов да ги подреди. Иначе, вероятно, подреди. Сега вече може. Не знам дали е придобил опит, дали се ориентирал. Но аз го уважавам този човек. Но какъвто и да е, аз смятам, че той също беше заложник на едни нрави, които са много особени за нашите ширини. Тезата на полковник Марко се потвърждава от това, че у нас политиката има хора от 90-те години, които не са мръднани там. Точно така. И тия, такива хора няма почти в никъде в Европейския съюз. Да, толкова са 30 години? Долу-горе, да. Нали? Помниш ли, имаше снимка на Лютви Местан? Сещам се просто за една снимка, че е бил в СДС. Павел Владимир, как се казваше? Първата му снимка на Лютви Местан е с мен в един хамак в Индия. Да. Така че аз го знам този човек още преди другите да научат името. Не, аз случайно го дам пример, защото от едната партия в другата, но те са едни същи хора, които явно точно това правят. Да, да. Те разпределят към себе си, към партиите си, към олигархията. Вижте, властта, нека да го кажем така, за да е разбираемо. Властта е пари, парите са власт. Не може да правиш политика без да имаш пари. И не може да... Ти пари не са техни. Как да не са техни? Те са наши, те се наричат бюджет, народни пари от данъчни. Нали го изяснихме това? Тези пари от бюджета се разделят по направления, които имат идеална цел. Да. И те касаят нашето благосъстояние. Обаче, те самите пари не могат да го свършат това нещо. Примерно парите, да кажем, 7 милиарда за нашето здраве, как сами да свършат нашето здраве? Те трябва да се усвоят от N на брой фирми, които да ни направят здравеопазването такова европейско, световно и ние да сме много доволни от него. Да. Нали така? Да. Е, тези фирми, които са, имат за задача същата, каквато бяха и пътните фирми за строителство. Примерно, ако струва 1 милион на километър, да кажем, магистралата, той го прави за 250 хиляди и всичко нагоре изчезва. Да. Пак 75%. Това, да. Това ти е точно така. Ами той процент се променеше в годините. Сега е толкова, да. Сега е просто една разюздана. Не е ли по-добре тогава да имаме един човек, който да ръководи и един човек да бъде каподи тути капи, вместо да са 7 човека на тази маса? Има логика в това, което казвате. Има логика и аз смятам, че някои по-интелектуални кръгове работят по този въпрос. Да бъде един. Да, даже го знаят кой. Кой е? Е, кой може да. Познат ли ни е нов? Е, разбира се, то нямаме друг. Ние имаме само един. Този, който от доста време е наоколо и говори и се кара на журналистите. Не, не, не. Не, не. Единственият, който е възможен на такъв е царя. Царя? Царя. Говоря като институция, не като човек. Да. Институционално. И кой работи за царя в момента? Ами има, смятам, че дори тези лошите също бутат на там каруцата. Както виждате, разочарованието, ако направите дори бегла така оценка на начина, по който се случват изборите и реакциите на обществото спрямо изборите, ще видите, че парламентарната демокрация е ритуално убита. Да, кой я уби? Ами, вижте тези, които ние не знаем тяхната мотивация. Не толкова кой уби. Всички убиваха. Но аз ме интересува тяхната мотивация. Защо го правят? Не, защото обикновено в съда това питат. Мотивацията. Аз смятам, че някои имат мотивация да унищожат парламентаризма като средство за управление. Като начин, по който се управлява страната. Така ли? Да. И къде отиваме? Към монархия? Към президентска република? Ами едно от двете. Едно от двете. Да. Което си две монархии по различен начин. Точно така. Да. Ама това пак е много тъжно и много отчаяващо. Аз все пак някой път винаги така си говоря с тебе, винаги си викаме. Той пък може би преувеличава.
може и да 25%, ние им даваме едни 100 лева, те ни вършат 25. Ние им плащаме данъци 100 лева, те ни вършат една си 25. Не, не е преувеличено. Имайте предвид, че на някои места и 100% изчезват. Значи има няколко направления, в които парите са изчезнали. Примерно в пътищата, съм убеден, че там е повече от 70%. Не, няма нищо, просто няма нищо. Нищо не е направено. Не, примерно 150 милиона има изчезнали, нищо няма. За електронно правителство, примерно. Всека година има бюджет. Аз сега научавам, че има... Топло. Сега научавам, че има и Министерство на електронното управление. Те са много важни. А защо сега го научавате? То там се вършат много интересни неща. Какво се върши там? Ами фалшификацията на изборите, например. Министерството това ли работи? Министерството на електронното управление? Абсолютно. Това му е първата важна задача, да се докажеш, че можеш да управляваш електронно. Иначе, ако не се докажеш, разбирате какъв електронен управител си. Аз смятам, че някой път прекаляваш. Мене ми идва повече. Ако приемем, че това е истина, аз окажа, че то съд тук похлопак ли, без похлопак ли, той не мога да побере толкова информация. А ако тази информация е истина, вече наистина, това трябва, главата се взривява. Вижте, абсолютно истина. Но истина е това, че ние не сме видяли електронно правителство, а пари последните 20 години върват за електронно правителство. Непрекъснато има едни бюджети за електронно. Може би с тях се хранят някакви чиновници, не знам. Но те пък са сериозни пари, не са просто малки пари за заплати на чиновници. Сега аз, ако искате, не трябва да отекчаваме зрители, достатъчно е да знаят, че това е, разбира се, това е разговор, не е място за да се вада доказателства, така нататък, може би ще дойде и това време, но ако си спомняте, имаше скоро една среща в парламента, на която аз на самия министър на електронното управление му казах, че го мислех за по-интелигентен, защото ще оцени къде ще спра, а не какво ще кажа. Така. И аз спрях точно там, къде трябва, той усети, че трябва да ме уважава, защото съм спрял до някъде и така. Полковник Марков говори за това, че с блогъра Цанов беше там и ви извикаха за какво. Дай да изясним това, защото това също се покри медиите, нищо не разказаха за тази среща, освен че Божанков ви е скачал. Божанков, имаше и Божанов. Божанов ли беше? Не, Божанков. Не, имаше и Божанков и Божанов. Така е. Единият министър на електронното управление, другия. За какво отидохте там? Кой ви извика? Комисията, те ми задължиха. Задължиха ви да разкажете? Да, задължиха с член 80 от Конституцията, че ако не се носим наказателно отговорност. Да, и какво трябваше да им кажете? Ами, първо да им покажем сведения, свързани с изборния процес. Тоест, това, че журналист е бил заплашван във връзка с изборния процес, искаха да разберат каква е връзката между изборите, този блогър и съответно едно лице, което вече е покойник. Да. Да. И вие? Ами, могахте ли показвахме? Да, показвахме връзката, всичко абсолютно изяснено. Не видях драма, смисъл всички смирено приеха, че това, което показваме, е така. Нямаше спор, че не е така. От Божанков имаше някакъв спор, имаше дори... Вижте, това са... Нали, да кажем, че аз го разбирам него. Да. И с това приключва всичко, което е свързано с тази личност. Напълно го разбирам, реакциите му и така. Та дори не го слушах точно какво казва. Да разбираш? Как го разбираш? Ти разбираш какво става в душата му? Да. Да. Напълно. Да. И приемам поведението му за нормално, от гледна точка на моето разбиране за това каква роля е, какво изпълнява или в какво се е вживял, така нататък. Но ние не сме отишли там за това. Не беше драмата Божанков и той за мен не представлява височина, така, която трябва да изкатеря. Да. Ние отидохме да покажем чрез институция, че между изборния процес и хора, които имат съмнителна репутация обществена, има връзка. Има връзка. И тази връзка е записана на електронен носител. Също казахме, че този електронен носител не беше поискан от прокуратурата. Не беше. Не. Да. Отказват да го вземат. За да го проверят. Достоверя ли е, манипулира ли е, да. Лъжи ли господин Цанов, не лъжи ли? От тази гледна точка, защото да. Той беше готов да го предостави и съответно... Те ви извикаха, а не го взеха това нещо. Ами и те не го взеха. Никой не го иска. Никой не го взе. Не. И те не го взе и прокуратурата. Да, господин Божанков даже каза, че може да е манипулиран. Казва, не съм сигурен, но може. Предложихме да го вземем, да го даде на прокуратурата. Той не иска. Не иска. Вероятно, защото имат вътрешното усещане, че е истински. Аз имам вътрешно усещане, че всички знаем всичко. Да. Обаче прокуратурата, като стигне, тя казва, няма нужда.
Аз не знам за кое място да нарича прокуратура. Значи ние имаме едно нещо, което наричаме прокуратура. Но там не стои прокурор. А какво? Ами стои една парцелена кукла. Дори скоро време научих така по-пикантни подробности за парцелените кукли на тази длъжност. Но да кажем, че вече и тях ги оправдавам. Имам, и тях оправдаш и знаеш какво става в душата им. Ами не само в душата. Какво ги държат? Имам обосновано предположение, че вече знам прекалено много за тази институция. След тебе винаги стигаме до едно ниво, където вече има завеса. Нали? Не ми даваш да проникнеме нататък. Нали? Не, просто казвам, че не трябва да се нарича, трябва да намерим думите, с които правилно да наричаме нещата, защото така ние себе си заблуждаваме. Значи, това е прокуратура, примерно. Да, да. Това не е прокуратура. Значи, както има не коалиция, това е не прокуратура. Не прокуратура, чудесен израз. Да, чудесен. И както имаме хора, които търсят истината, така те всъщност това е не търсачи на истината. Да, да. Парцелени кукли. Ние трябва да наричаме първото, за да има промяна, първо трябва да ползваме правилните думи. Защото да. Човек, когато себе си сугестира, най-лесно влиза в капана. Да. И аз заради това се старая да ползвам малко по-различни думи от общоприятите. Не мразя хората вече. Тоест хората, които са поставени там, ги разбирам в какво положение са поставени. Но тяхната функция ти търсиш нови думи, защото те не работят като прокуратура. Точно така. Една партия не работи като промяна. Да. Тя работи като не промяна, нали? Като да. Повече от същото. Да. И затова ни трябват нови думи. И това ми е лична част от личната хигиена. Защото иначе, ако аз сложа неправилната дума, аз себе си ще умърся. Да. Значи до тук снимахме, че имаме не прокуратура и не промяна. Това е със сигурност. Да. Ами тогава има и не политици. Точно. Тогава има... Ако сте са не политици, какво са? Ами те са клиентела. Те не са ли ОПГ? Те са ОПГ, но това не е специфичното. По-важното е, че те са си политическа клиентела, да. Клиентелисти. Mm-hmm. Те не стоят зад идеологии, зад някакви... Дори идея. Идея не. Да направим от пътя от Русе до Варна. Пример. Това трябва да е идея на министъра на строителството. Да. Политика трябва да има, да бъде визионер, да гледа поне 20-30 години напред. Да. Да вижда онова, което ние сме слепи с вас и не го виждаме. Да мечтае дори, да има по-голямо въображение от нашето. Mm-hmm. Неговия свят трябва да е приказен, трябва да може да ни въодушевява с неговите мечти. Така нататък. Как да кажа, това са хора, клиентелисти, престъпници, които ползват политическата тога, за да получат имунитет от това да не бъдат преследвани от закона. Това са тези хора. И който успее да се добере до да. Тази клика, mm-hmm. той просто сяда на масата. С някакви да. Нови чипове или без чипове сяда на масата? Ако седнете на масата, вие сядате по начина, по който знаете. Сега в момента е модерно да се правят 360 партии в България. Сега сведоха... И в парламента стават повече. То прави впечатление, че стават повече. Да. Както виждате, то дори партиите, доколкото знам, те са само една партия, май има. На Костадинов. Нали така? Другите, да, не другите са някакви коалиции са. Ами това не са партии. Да. Това са, нали, събираме групи, са 472 партии, за да направим 5%. А и второ, спомняте ли си записа, когато господин Петков, той ясно си го казва, че ако, който изтече, че ако реално се отчитат процентите, те заедно не могат да направят повече от 10%. Така ли беше? Mm-hmm. Така беше. Сега, когато ДАНС излезе с доклада, разбира се, след нашата среща, че и показа пред обществото доказателство от много налични такива. Това са преди изборите заради машините? Да. Така? Това е едно от много. Така? От стотици. Така. Които притежават там ДАНС. Е? Както виждате, реакциите бяха... Сменете шефа на ДАНС. Бе. Да, дивни. Дивни. Да. Дивни. Да. А не допускат, че може да не са само от ДАНС. И да сменят шефа на ДАНС, няма да се покрият нещата. Възможно ли е, примерно, тези престъпления, извършени от длъжностни лица и от свързани с тях лица, да не се намират само в една служба. И това е тук нещо много особено. Политиците са една клика, нали така? Обаче службите са други хора, нали така? Други, да. Службите знаят за политиците.
А политици иска да сменят службите. Искат да ги подчинят. Да ги подчинят. Да. Ако нямат смисъл да ви сменят, ако сте подчинен, защо да ви сменят? Не може ли службите малко да се опънат, малко да вдигнат една... Абе, направо си кога, не може службите да направят един преврат, като виждат как се краде и какво се случва? Ами това са от зоната на Intelligent Services. Не може. Те само знаят. Не, те правят, да кажем, правят хибридни операции, чрез които мисля, че си вършат работата. През хибридна обаче операция, през класическа не може. Заради политическата система, която не дава възможност. Да. Каква е хибридна, каква е политическа операция? Ами има закон, да, който регламентира дейността на тези служби. Така? Ако те следват буквата на закона... Не могат да играят това, което аз казвам. По начина. Да, нищо не могат да свършат, да, заради това, че имаме сложен политически корупционен апарат на върха на държавната власт. Ако обаче те, да кажем, като във всеки закон, знаете, има отворени вратички, оставени и така нататък, ползват определени инструментариум, за да постигнат качествен резултат в определена посока, аз смятам, че те постигат и ефект в определени случаи. Ти си на страната на службите. Разбирам, че те са по-симпатични са ти от кликата политици. Ами, мисля, че въпреки външния вид, който изглежда, да кажем, недобър, да, смятам, че там има хора, които мечтаят повече, да, отколкото политиците. Виж как се оказа, че разчитаме на службите. Винаги не съм харесвал ченгетата сами по себе си. Сега се оказа, че ченгетата се оказа по-хубавата каста. Не, не са по-хубавата. Просто има хора, които се стараят като насякъде. Докато при политиците вече няма такива, които се стараят. Тук искам да минем вече по конкретиките. И аз се върна конкретиката, чекмедже е най-изгубената дума в български език в момента. И тя, тук вече ти си отговорил. Тя изчезна, защото има не прокурор. И защото... Но обаче имаш медии. Как медиите правят тая димна завеса? Това е хипнотичната хипнотизацията. Ние непрекъснато се караме за нещо. Тук ще отворя скобата за те велики хора, които вярват на просто Киро, на нашия Асен и продължават да казват, те са готини, те са красиви, те ще направят. То се вижда, че те не играят нищо. Те не играят нова игра. Те напротив, те някакси доста лакомо, доста алчно се впиха в баниците. Аз така го усещам вътрешно. И въпреки това те имат фенове. Това е малката скоба, която ще затворя. Но тук искам да разбера кой успява да ни хипнотизира така, че ние да не разберем връзката между медии и политици. Ами аз не съм сигурен, че не искаме да я разберем. Аз искам да разберем.